Представянията на хората от моето поколение, на младите момчета от моето поколение, които мислиха, че както всички млади хора, да, че света е поправим. Точно тогава, когато разбират, че нищо добро не ги очаква. Това са просто последните мигове на надежда, че може да ти се случи нещо хубаво в този живот. Това са героите на моя филм. Те затова са го гледат вече толкова години и той не остарява, защото това се случва на всички. Ражда се, караш едно прекрасно детство, едно юношество, в което мислиш, че всички са ти виновни. Идва надеждата, че ти можеш да оправиш живота. И първото разочарование, най-жестокото, че не можеш да направиш нищо. Аз смятам, че срещата ми с Иван във филма вчера е най-важната среща по пътя ми. Иван е най-взискателният човек, режисьор, с когото съм работил. Там никога не е било почти стана, докато не стане това, което иска, докато не получи своето, просто не спираш. Много пъти съм си мислил после в годините, че ако Иван чуе това или Иван гледа това, няма да го хареса. Точно поради тази причина, че нещата не са стигнали до край. Не мога да нарека Иван мой учител, защото не ме е учил директно. Не е казвал направи това или направи друго. Но начина, по който работеше с актьорите, смятам, че всички актьори, които са работили с него, много му дължат. Иван Антонов беше това, което днес се опитваме да наричаме VIP човек, VIP персона. Той беше толкова висока топка, че се чудих по какъв начин е оцелявал в България. Аз винаги съм се удивлявал на нивото му. Той се извисяваше над общото ниво с 5 глави, с 10 глави, може би.